Музикален поздрав от Емил от Батак за съпругата му Галя и децата им Мариела и Емилия. Тежък, тежък е този живот, принудихме се да отиваме в държави, да оставим родината, къщите си и семейство плачат. Плачат моите деца Мариела и Емилия и моята красива жена Галя. По телефона само говорим с децата ми и с жена ми Галя. Само Емил си знае колко е тежко всяка вечер. Ляга със сълзи на очите, плача, но пред моите деца Мариела и Емилия се държа силен, за да не видят колко ми е тежко за тях. Аз всичко това правя. Гурбет ни изяде. Оставихме си къщите, децата Мариела и Емилия, жената Галя, майка, баща. Дойдох аз, Емил, в чужди държави. Но Емил е принуден да се мъчи. Искаме пари да правим, за да бъдат по-добре нашите деца. Ставам всяка вечер, паля цигара, снимката на децата гледа Емил. Със сълзи на очи, като ям хляб, трудно преглъщам от мисли по Мариела и Емилия. Мисли Емил дали са яли, дали са пили. Всяка вечер сънища сънувам. Моите деца Мариела и Емилия, моята жена Галя много ми липсват. Но всичко това Емил за тях го прави. Ако го няма Емил, на кого ще разчитат? Кой ще им дава? От кого ще искат? На кой ще плачат? На кой ще позволяват? Те са моят живот. Емил се мъчи, за да бъдат добре, те за да имат, за да бъдат щастливи. Този тежък живот, много тежък, принудени сме да си оставим семейството. Майка, баща, родина, къща. Но ние се мъчим за тяхно добро.